Много неприятен и много неудобен противник. Така, с камерите, само че там трябва да давам интервюто, защото ще ме накажат после мене. Французите са неудобен противник, както на клубно, така и на национално ниво. Всички приятели на волейбол, които са гледали, го знаят това нещо. Така че аз съм щастлив, че се умяхме в трудните моменти да излезем с успех. Тази победа така дига самочувствието, шансовете, преси обаче матч срещу фаворита в групата. Ами, няма значение. Значи, ние продължаваме да играем. Този мач беше малко като демоклев меч за нас. И пак казвам, хубаво, че успяхме да излезем победители от него, защото иначе ще се обезмисли участието ни в Шампионската лига. Това е първи мач вкъщи, наистина, без публика много трудно се играе, но сега такъв е спорта, такива са правилата. Започвате ли да се намирате вече, да се нацелвате? Ами, ние се нацелвахме още и в Германия, просто там те играха много хубаво и затова не можахме да направим нищо по-впечатляващо. Иначе не сме играли нещо повече там, отколкото тук. Да, победа днес не били малко яд за матча в Германия. Спортист, който живее с миналото, е обречен на загуби.